Египетският лешояд е една от най-древните птици. Неговият образ може да видите в фреските на египетските пирамиди. Така идва и името му. Уважавана и считана за свещена, птицата имала честа да е близо до божествените фараони. И не случайно. Египетският лешояд се слави със своята интелигентност и не отстъпва по поведение на човека. За разлика от много други пернати, той използва сечива, за да разчупва щрасови яйца в Африка. Грижовен родител е, страстен патриот и пазител на личното си пространство и семейния уют. Носи и символика. В Гърция и в Албания египетски лешояд е предвестник на пролетта. За мюсюлманите в Източна Родопия египетски лешояд е свещена птица. Има една легенда за пророка Мохамед, която разказва как египетския лешояд го спасява. И за местните хора, всъщност за мюсюлманите в Източна Родопия, египетския лешояд е свещен и всъщност е голям грях, ако някой посегне на египетския лешояд и те го уважават и го почитат, познават го навсякъде, наричат го Акбаба, който означава белия баща, но бял свещен. Аке не е точно света, всъщност по-възвишеното, свещеното нещо. Египетският лешояд е единствената прелетна птица от този вид. Живее на 2 континента. През пролета и лятото е в България, Гърция и Турция. На есен заминава за земните си резиденции в Африка, където е топло и има много храна. В миналото у нас е бил толкова често срещан вид, че е гнездял дори по тепетата в Пловдив. Днес е на прага на изчезването. Все още се среща в Северна България и Източна Стара планина. Но една от най-сигурните крепости на вида са източните Родопи, по долината на река Арда. Видът намалява стремглаво по цял свят, но примерно за Балканите мога да кажа, че през последните 30 години е намалял с 80%. През 70-те години у нас е имало към 150 двойки, като по-настоящем миналата година имаше 26, тази има 23. Може да си представите какъв спад в числеността има. Оцеляването на египетския лешояд се превръща в истинско изпитание най-вече заради човек. На първо място е използването на отрови срещу наземни хищници, като вълци и чакали, които след смъртта си стават отрова и за лешоядите. Животът им нерядко е в опасност и от човешката храна. Лешоядите са на върха на хранителната пирамида, т.е. ядат животни, които и ние консумираме. Когато птиците приемат храна, която е некачествена, т.е. месо, в което има високо съдържание на антибиотици, хормони и други вредни вещества, които влошават здравословното състояние на птицата, водят до намален репродуктивен успех и всъщност пречат популацията да бъде достатъчно жизнена. Между другото, това е едно основание да се замислим и ние с какво се храним, тъй като египетския лешояд се храни основно с умрели домашни животни, същите, които ние консумираме, овце, кози, крави. Тоест, качеството на месото, което той консумира, е също, което и ние консумираме, така че то неминуемо въздейства зле и на нашето здраве. Концентрацията на антибиотици, тежки метали и други вредни вещества в кръвта на лешоядите у нас е много по-високо от тази в Западна Европа. Някои лешояди умират от токов удар, когато докосват електрическите жици, ползвайки стълбовете за наблюдение къде има храна. За да не остава населението без ток, електрическите компании вече са започнали да изолират опасни стълбове и да подсигуряват мрежата. Колоритният египетски лешояд предизвиква и нездрав интерес. Той е особено скъпа стока в бракониерството. Преди години, например, залавят колекционер на яйца от световно застрашени видове, включително и от египетски лешояд. В Нигерия птицата е най-търсената плячка от местни ловци, които я продават за вудо магии. Нелегалният трафик на лешояда стига до чудовищни размери. Всъщност се организира от група ловци, които произхождат от Нигерия, но ловуват във всички съседни държави. Причината е да напускат границите на Нигерия, че просто в Нигерия вече лешоядите са изчезнали и те продължават да търсят своята плячка извън границите на държавата. В африканската култура лешоядите се смятат дори за лековити. Но как птица, която се храни с трупове, може да лекува? Тъкмо това я прави ценна за шамани и магьосници. Биологически механизъм, който пречиства техния организъм. Те имат уникална в животинския свят киселинност на стомашните сохове, която убива всякакви патогени.
От друга страна, когато те използват въздушни течения за да летят, лъченията убиват микроорганизмите и попарат им. Тоест самите птици успяват да се справят с заразите. Примерно в Африка включително вярват, че консумацията на екскременти на лешояди ще излекува инфекциозни заболявания. И това се практикува. Шаманите на времето са ядяли главите им, защото са вярвали, че ще видят в бъдещето, както лешояда вижда на далечни разстояния. В бъдещето, но това на египетския лешояд, поглед са вперили и от Българското дружество за защита на птиците. За да не изчезне редкият вид, еколозите осигуряват грижа и охрана на гнездата у нас, още при мътенето. Случайната поява на хора под гнездото може да накара птиците да го изоставят за няколко часа, което е напълно достатъчно, за да провали мътенето и по този начин да излетят едно или две по-малки за годината, което за нас е адски, също е голяма загуба на фона на 20 и няколкото двойки, които имаме. Другият критичен момент за оцеляване на малките са първите полети през лятото. Ако те приключат с падане между скалите, спасителни акции ги връщат отново в гнездото. Понякога, падайки при първия полет, те се и нараняват, така че имат вече нужда от рехабилитация и трябва птиците да бъдат взети от природата и да бъдат рехабилитирани в спасителен център и след това върнати пак. Така че наистина това е много важен момент от живота им. Проектът по охраната на гнездата започва с европейски пари. От тази година разчита на дарения и доброволци. Наташа е от Канада. Идва в България, за да е доброволец през лятото. Имам силна страст към опазването на природата и по-специално на лешоядите. Започнах с доброволчество с грабливи птици в Канада и се запалих по лешоядите. Чух за този проект и поисках да дойда да помагам. Свързах се с хората тук, за да кажа, че мога да дойда като доброволец това лято. Много е красиво, има невероятно биоразнообразие, невероятни птици, картини, пейзажи и различните местообитания на видовете тук са изумителни. Хората също са чудесни. Съвсем скоро предстоят и първите полети на малките лешояди. Те имат 2 месеца да се научат да летят, за да изминат най-малко 3500 км до Сахелският пояс на Африка, където ще зимуват. Първите уроци по баланс във въздуха предстоят и на Ваня и Дани. Те са най-новото попълнение лешояди в Северна България. Знаем за тях още преди да напуснат топлото гнездо, защото то се наблюдава съвсем наживо, вече 3-та година. Тези кадри са от скритата камера в дома на двойката лешояди. Така еколозите събират информация, необходима за опазване на птиците. Ако и вие искате да надникнете в реално време в спалнята им, може да го направите през сайта на Българското дружество за защита на птиците. Освен с камерата, у нас еколозите държат под око гнездата на още 2 двойки в източните Родопи с фотокапани. Това са фотоапарати, които се активират при движение и са скрити около гнездата. Самите гнезда стигат до височина 60 метра от земята. Апартаментите на лешоядите са така разположени, че сутрин и вечер се огряват от слънцето, а в горещите обедни часове в тях е прохладно и сенчесто. Постилат си домовете с козина и вълна, парчета кости, кожи и коруби на костенурки, но ползват и лукс от цивилизацията, като хартия и парцали. Биолозите и учените не могат да бъдат навсякъде. Не се ли включат местните хора, усилията на екоактивистите и на всякакви проекти остават на празни. Тук, например, в двора на семейство Василиеви се строи наблюдателница за лешояди. Някои гости я кръстиха вече обсерваторията, но от нея няма да гледаме звезди, защото не е открит тавана, а ще гледаме лешояди.
Защото египетския лешояд е ние като домашен любимец. Той е всеки ден в нашия двор, особено на пролет, когато има малки теленца. И той обожава да яде екскрементите на малките млечните екскременти на теленцата и е всеки ден в двора, за да ги събира. Така че по цял ден, просто седейки на беседката, може да си го наблюдавате дори с просто око. Семейство Василиеви са най-голямата хранителна банка в местността. Отглеждат над 700 говеда. За тях поддържат и голяма площ пасища и така помагат за биоразнообразието от дребни животни, които също са храна за лешоядите. Тъй като колкото повече животни имаме, толкова повече проблеми имаме. Ето за последните 2 седмици имаме над 20 малки теленца, които са умрели. И от рязката промяна в температурата пада имунната система на теленцата, на малките теленца и те за няма и 24 часа дигат много рязко висока температура и умират. Това е от една бактерия, която естествено живее в тях, в много малки количества. Тя има и в хората, има и във всички животни, но тя се отключва и започва за 24 часа толкова бързо да се развива в организма, вследствие на рязко спадане на имунната система от някаква стресова ситуация. Точно тази наблюдателница от кулата видяхме с просто око, без да имаме някакви специални съоръжения. 40 лешояда ги преброихме. Точно 40 бяха, които се храниха на едно наше теле, което беше умряло тук зад къщата няколко дни преди това. За колко време почистиха? Днеска ги няма. Значи за един ден са се справили много добре. Така в ролята си на естествен санитар, лешоядът почиства трупа, предпазва от зарази и спестява пари на фермерите. Процедурата е много сложна. Трябва да се обаждаме на ветеринарите, да идва специален камион, служители, които да вземат съответните умрели животни и да ги водят в екарисаж, който единствения мисля, че е в Шумен. Къде сме ние в Източни Родопи, къде е Шумен, Северна България? Не се сещат, това са неимоверни финансови усилия от страна на държавата и на всички нас данъкоплатците, които трябва да пълним тая хазна. А египетски лешояд го прави по един съвсем естествен начин. И ви спестява дори и пари. Да, дори и пари. И да не говорим, че ни носи и приходи. Защото тази къща зад нас е от няколко години къща за селски туризъм. И спокойно мога да заявя, че от всички наши туристи, може би повече от 80% от туристите ни са чужденци и всички те идват специално за бърдвотчинг. Основно за лешоядите. Освен при стадата на паша, в миналото лешоядите са намирали за обяд и лалугери от полето. Днес те летят над шосето и се оглеждат за прегазени от колите животни. А когато и там няма, похапват от менюто, което им предлагат еколозите. Хората ги захранват по двойки или масово на общи площадки. Албена се грижи за 2 пернати семейства. Какво е менюто днес и каква е процедурата по неговото поднасяне? Египетските лешояди особено много обичат свински кожи. Сега ще видите колко готини са. От едната страна супер кървави и тази кръв ги привлича още отдалече. Обаче по-интересното е, че си познават кофичката, в която слагам месото и почти винаги тя е нещото, което ги привлича. Тръгвам с кофичката по пътечката и след 5 минутки са на линия. Покажете ни кофичката. Колата е доста работна, обаче кофичката е много важна, защото червеното явно ги привлича. Да. Вече 2 година тази кофичка е тенджерата с вкусни гозби за двойка от защитената местност Арката. Отиваме да поднесем менюто към своеобразната трапезария на семейството. Тя се избира винаги на трудно проходими места, за да няма натрапници като лисици, вълци или чакали. И тук за вкусния обяд понякога идват неканени хищници. Затова Албена прилага малка хитрост. Това, което правя, е да им изнасям мършата по време, когато знам, че ще дойдат те, а не кучета или чакали или други животни. Най-подходящото време за хапване за лешояди? Най-подходящото време е към 11 часа преди обед. В случая за това конкретно място. Захранването се прави на 3 дни веднъж. Целта е да не се разглезват лешоядите, така че след време да не могат сами да намират прехрана. Еколозите взимат мъртви животни от местни хора. Ветеринар проверява дали в месото няма антибиотици и едва тогава се дава на птиците.
Там горе има едно гнездо на керкенези, точно отдолу в една от дупките. Те изкараха вече малки. 3 малки. Съседи са. Съседи са, изобщо не си пречат един на друг. Даже напротив, търсят се. Да ходим, да видим. След свинските кожички, лешоядите не обичат пилета. Трапезарията е близо до гнездото и с добра видимост от него, така че и еколозите да ги наблюдават. Аз съм гледала и брачните им игри, секса между тях е много интересен, така наречената копулация. Мъжкия така винаги се опитва да привлече вниманието, не яде толкова много, когато са в периода на размножаване. Женската се прави малко неинтересна и се опитва да избяга, но все пак не твърде далече от мъжкия. Но и съвсем нормални и може би така, ако мога да нарека човешки начин на живот имат. Като основното, което е, може би, което е най-важно за тях, все пак е размножаването и това да осигурят поколение и развитие на вида. Този специалитет не би привлякал вниманието на лешоядите, само ако трябва да учат малките си да летят. При първите полети родителите са плътно до децата си, за да показват правилните движения на тялото. Дори и като добри летци, след като напуснат гнездото като тинейджери, малките често гостуват за през нощта. На есен цялото семейство заедно пътува за Африка. Там новото поколение остава цели 5 години, преди да се завърне отново по родните места. При захранването от обща площадка за лешояди се прилага по-голяма конспирация. За целта тръгваме още по-тъмно. Най-важното при дивите животни е да не се смущават навиците им и да не се плашат. Докато ние пъплим по стръмния склон към укритието за снимане на диви животни, по това време лешоядите блаженно спят и не подозират нищо. Задължително влизаме по тъмно, за да може като дойдат рано сутринта лешоядите, ние вече да сме ги изпреварили. Задължително трябва да тръгнем по тъмно. Менюто е малко застаряваща крава от преди няколко дена и една умряла овца от вчера. Тоест прясното меню за деня е овчо. След като оставим овцата на площадката, са нужни само време, канско търпение и дисциплина. В укритието е много важно човек да има добро поведение, т.е. абсолютно се забранява пушенето на цигари, пиенето на алкохол. Най-важното е да не се мърда и да не се говори. Всъщност това е най-важното. Сега то, макар да е максимално обезшумено, все пак, нали, ако се говори, трябва тихичко да се говори. И бавно да се мърдат обективите, защото все пак обективите стърчат извън укритието. И колкото по-малко мърдане на обективи, толкова по-добре. – 4:49 е. Трябва да сме много тихи. Влизаме в скривалището и започваме да чакаме.
Укритието за снимане на диви животни е построено по всички правила на шпионските игри. Виж, това им блести. Да. Да си капачка. Изкуствени обективи това. Свети. Защо? Защо го има? Защото така лешоядите свикват с обективите, когато сложим истинските, те вече си мислят, че си е нормално да има такива обективи. И нека голямото чакане започне сега. В 6 часа идва и първият лешояд – Белоглав. Той е шпионинът, който проверява дали всичко е наред около плячката. Скоро идват още. Така към 7:30 вече се събират 25-ма. Сред тях има и 3 египетски лешояда. Всички са много предпазливи. Ние вътре в укритието също. С затаен дъх чакаме пиршеството. След още цял час закуската най-сетне започва. След тази закуска лешоядите могат да издържат без храна още поне няколко дни. От овцата на площадката останаха само костите. Те са любимото ястие на брадатия лешояд. Той обаче вече не гнезди у нас. Изчезнал е така, както египетският му събрат в момента загива. Египетският лешояд е най-бързо изчезващата хищна птица в Европа. И ако неговата мисия е да помага на всички хора и животни, като ги пази от зарази и болести, сега той има нужда от помощ. Всеки от нас може да дари средства за охрана на гнездата или да стане доброволец, за да виждаме тези крила на живо, а не само в червената книга или на екрана.